Здравейте на всички тук в залата и на тези, които ни гледат от екраните. Вие сте с подкаста на Младежки център Ботевград, Младежка му работа, където говорим за теми, свързани с идеи, избори, развитие и хората, които движат света напред. Нашият гост този път е човек, който трудно би могъл да бъде сложен в рамка. Актриса, модел, спортист, но най-вече човек, който не спира да търси и да се развива. Вероятно повечето я познавате от социалните мрежи, от телевизията или от сцената. Тя е пример за млад човек, който не спира да разбира и да развива себе си. Нека и посрещнеш бурни аплодисменти. Добре дошла, Елена. Много благодаря. Много ти благодаря за хубавото представяне. Благодаря и на прекрасната публика, която си е отделила от времето да бъде тук и да слуша нашите сладки приказки. И също така да ви поздравя за инициативата и за това, че сте създали този подкаст, защото вярвам, че имаме нужда от повече такова съдържание в социалните мрежи, което да бъде една идея по-полезно за аудиторията, не толкова клюкарство. И ние благодарим, че прие поканата ни да участваш. А сега ще започна с първия въпрос, а именно, като по-малко си се занимавала с изключително много неща. Кога разбра, че не можеш да правиш всичко едновременно и въобще стигна ли до това умозаключение? Все още не. Вече 26 години, тази година 27. Още не съм стигнала до заключението, че не мога да правя всичко едновременно. И по-скоро стигнах до заключението, че не може всичко да ти върви на 100% едновременно. Няма никакъв проблем да се развиваш в много насоки. Според мен дори това е богатството на живота. По-скоро трябва да си наясно, че в един етап едното ще излезе на преден план и трябва да си на 100 там, другото да стане малко по-назад. И така нещата се менят, но пък никога не ти омръзва, защото аз не мога да си представя цял живот да правя едно също нещо. А кое се яви при теб на преден план? Кога? Сега или преди? Преди да започнем хронологично. Хронологично, първото нещо, което се появи така в живота ми и проявих такъв интерес, че да си кажа, това може би ще бъде моята професия, беше актьорското майсторство. То вървеше паралелно с леката атлетика още от 6 клас. С леката атлетика никога не съм имала амбиции да се развивам в спорта, но пък беше едно страхотно допълнение за развиване на дисциплина, на различни видове качества, които благодарение на спорта имам. Но пък актьорското майсторство си остана и днес. А как се съвместяват актьорско майсторство и спорт като лека атлетика? Трудно. Чисто времево, доста трудно. Но пък като неща, които ти носят като съзнание, като качества, много добре си паскат, защото едното ти дава свобода да се изразяваш, пък другото някакси те побира в рамка и те учи да бъдеш по-центриран, дисциплиниран и дава ти това желание да вървиш напред и да се състезаваш в живота си едно голямо състезание. Така е. А чувствала ли си се разпиляна в този момент, когато си преследвала различни цели, каквато и да е насока? Всеки ден все още се чувствам разпиляна. И преди си мислех, че може би проблема е в мен и че аз не структурирам правилно ежедневието си. После разбрах, че може би структурата не е за мен и че има такъв тип хора, за които подредения хаос е много по-удобният начин да живееш и се научих да живея така и да се наслаждавам на подредения си хаос. Това е страхотно. А всъщност много млади хора се колебаят и в този хаос се изгубват. Ти като млад човек, как подхождаш към важните решения на къде да продължа професионално отношение? Не знам дали съм най-точният човек, който да даде съвет на младите хора как да изберат на къде да продължат. Сигурно мога да кажа, че за времето се научих да си слушам интуицията и да се доверявам в усещанията си на това какво точно искам да правя в момента и на къде се е насочила творческата ми енергия. Вече, когато трябва да вземеш малко по-сериозно решение, естествено, че не е винаги през глава, макар че много често и точно такова. Проба-грешка е положението, но пък просто сядаш и премисляш това нещо в момента какво ще ми донесе. Като винаги първото нещо, което е от значение в графата с плюсове и минуси е дали ще се чувствам добре. За мен е много важно с каквото да се занимавам, да се чувствам добре и да не го приемам като работа.
Имало ли си подобна житейска случка, в която си правил проба грешка, както се изрази? Проба грешка, която да се оказала грешка, мисля, че не. Може би е имало моменти, в които съм си казвала, добре, ако бях продължила, да кажем, бях натиснала малко повече в тази насока, нещата щяха да изглеждат по друг начин, но пък минавайки време, връщайки се назад, осъзнавам защо съм направила този избор и че без едното нямаше да бъде това, което съм в момента. Така, съществува ли е в моменти така по време на житейския ти път, когато си правила резки завои, резки промени? Да. Най-резкия завой и може би най-значителният в живота ми беше септември месец 2022 година, когато рязко заминах за Индия за буквално 10 дни и така стресирах майка ми, която е в публиката. Беше едно решение, което се взе за точно една вечер, и едно решение, което смея да кажа, че осмисли живота ми след това и го промени на 360, на 180 градуса. Но е най-хубавото решение, което съм взимала и най-смелото. А на какво те научи този опит и това решение да заминеш спонтанно? Научи ме, че и в спонтанните решения винаги има някакъв много скрит замисъл и че най-вероятно, когато усетиш някакъв импулс, той не е случайен и може и да сгрешиш, може и да си счупиш главата, но след време ще разбереш защо е трябвало да го направиш. А те какво те научи, когато излезе всъщност от познатата ти среда? Какво си взел като уроци? Много неща. Истината е, че много неща. Научих се на първо място да се адаптирам, защото може би последните 3-4 години съм сменяла не просто местоживеене, да сменя апартамента, съм сменяла държави, сменяла съм континенти, сменяла съм култури. И това да се научиш да вирееш в толкова много различни обстановки, да се научиш да не просто да живееш и не просто да свикнеш с това, там където се поставя, а да се научиш да се миксираш с твоя живот и вече накрая да ти почнеш да му се наслаждаваш и да си придърпваш по нещо, което да ти върши работа и в твоя живот. За мен е най-ценно да бъдеш адаптивен. А ти трудно ли се научи на адаптацията към новата култура и нов начин на живот? В Индия, да. В Индия беше доста трудно. Отнеме около месец, в който бях на успокоителни, да преживявам всичко, което ни се случваше. Отнеме много вътрешен бунт с една реалност, която по никакъв начин не бих нарекла своя тогава. Много различия, много неща, които просто са извън логиката, с която ние в Европа смея да кажа, че сме свикнали да живеем. Ние сме свикнали всичко да е, макар и в България винаги да казваме, че не сме много окей, сме в Европа, че винаги вървим една крачка назад. Повярвайте ми, отивайки в едно такова място като Индия, си кажеш, път тук всичко е наред, смисъл, ние сме цветя и рози, така. И просто имаш един вътрешен бунт да приема, че всичко е пълен хаос и че хората са наистина много над нещата. Просто съвсем различен начин на мислене. И това да се науча да пускам контрола, защото аз съм си доста контролиращ човек. Обичам всичко да е минало през мен и в работата си. Съм така, трудно се доверявам. И това някой да свърши нещо вместо мен. Вече не е така. Но това ми беше сложно. Да пусна в контрола, да се наслаждавам. И установих, че колкото повече се пазя, дори чисто в хигиенична гледна точка, първия месец най-много се пазех. Това беше едно постоянно ходене с дезинфектанти, с мокри кърпички. Нищо не се ядеше от улицата, не се стъпваше никъде бос. Зеленчуци, плодове се миеха по 30 минути на мивката, точех цялата вода. И тогава най-много боледувах. Това беше всеки божи ден, всякакви видове болести. В момента, в който ти установяваш, че вече няма какво да те убиеш, защото каквото си могъл да изкараш, вече си го изкарал. И си казах, тук съм, аз трябва да живея, аз трябва да се адаптирам. В момента, в който започнем да живея спокойно, да се храня от улицата, да не съм толкова педантична към такива дребни детайли, към чистота, тогава организмът ми се кали и вече нямаше какво да ме бутка. А какво беше първото ти усещане, когато стъпи в Индия? Се взела там? Мамка му къде попадна. Това ми беше първото усещане. Просто в момента, в който излязах от летището и ме лъхна
първо горещината, там беше може 50 градуса. Пуснаме една миризма, която никога няма да забравя, някакъв микс между пот, подправки, мръсни крака и всякакви такива неща, които предполагам не искате да чувате. Това нещо като ме лъсна и като излязох и като видях всички тия крави от хора налягали по улицата и този целият хаос и просто бях някакъв брек, какво правя с живота си. Родителите ми са инвестирали пари и време да ме възпитат, да ме излучат, да стане нещо от мен и аз съм заминавам за Индия за половин година. И това беше първата мисъл. По-нататък, на втория месец, нещата започнаха да добиват смисъл. А също това твое решение е доказателство за желанието ти да излизаш постоянно в зоната си на комфорт. Мислиш, че растежът на човек може да се случва, ако той седи в зоната си на комфорт? По никакъв начин. Според мен зоната на комфорт зоната на комфорт е най-дискомфортната зона, ако трябва да бъдем честни. Защото тя е много илюзорна. Тя те кара да си мислиш, че всичко ти е наред, а в същото време ти не можеш да разбереш, че нещо не ти е наред. Ако не излезеш от нея, ти си свикнал, да живееш на 20% и смяташ, че това са 100. В момента, в който излезеш и видиш, че има много по-широк спектър на преживявания, на случки, които могат да ти се случат, тогава разбираш, че всъщност има на къде повече да се развиваш, че не си чак толкова перфектен, колкото смяташ, че си, и че има много повече на къде да растеш. А на теб какво ти липсва, когато си далеч от вкъщи най-много? Семейството. И може би това е единственото нещо, което ми липсва. По простата причина, че наистина съм се научила да си го правя комфортно, въпреки храната, културата, метеорологичните условия и всичко. Тези неща някакси наистина има красота във всеки един вид култура. Но семейството няма как да се замени, естествено и приятелите. Но пък така се научих и да си намирам много приятели. На мен много голям процент от приятелите ми са пръснати по света и са хора, които, както се казва, съм си ги събирала като камъчета от различните държави, хора, с които съм живяла, с които съм делила храна, легло. И това е хубаво от една страна, от друга някак си много те правите по-груб човек, защото ти свикваш да живееш с някой, той да ти бъде, както се казва, една малка вселена, защото вие делите половин година целия си живот. И когато си тръгваш, си казваш, да, ние ще се видим, оговаряме се да се виждаме. Много често тия хора никога повече не ги виждаш. И това пък малко съм се научила да съм по-саможивник, да съм по-самостоятелна и напускането на хора от живота ми не го приемам като голяма драма. Просто причина ми се случвало адски много пъти. Аз забелязвам, че в днешния свят младите хора обичат да живеят в балони. И ти си пример за човек, който застава срещу това твърдение. Искам да те питам, какво ти дадоха всички тези контакти, разширяването на кръгозора ти по този начин, чрез пътувания, чрез живот в чужбина и това номадския начин на живот? Ти, може би, излизаш от един балон, излизаш от него, после излизаш в друго. Защото това да се създадеш комфорт където и да си, пак е един вид създаване на някакъв балон, просто той не е един и същи. Ти пътуваш, не пътуваш от един балон, другия не пътуваш със собствения си балон, тръгваме с балона и учим го някак. Това нещо ми даде, както казах, на първо място адаптивност, на второ място много израстваш. Смея да кажа, че за годините, на които съм, аз се чувствам доста израснала, просто защото ми се е наложило да израсла. И просто защото живота те представя в едни такива ситуации и случки, които няма как да ти се случат, ако остане, да кажем, само в България или пък само в една европейска държава. Тук няма как да ти се случи да се бориш за живота си с маймуни. Или пък как да обясниш, че не си успял да отидеш на работа, защото е наводнено и те ти кажат, добре, вземи лодка и просто ела. И тук няма как да се случи. Просто бедствия от сорта на пожари, земетресения, наводнения в другите държави, там където поне съм била, са ежедневие. И ако първия път съм го преживяла като някакъв ужас, на третия път си просто, пак има земетресения днес. Хубаво, продължаваме напред. Това нещата, които се случват в България, аз не им обръщам чак такова внимание. И може би те прави повече наистина над нещата. Абсолютно.
Всъщност ти си преживяла доста екстремни ситуации. Аз искам да те върна сега малко назад във времето и конкретно спорта, когато си решила да кандидатстваш за игри на волята, съответно ти се озоваваш там. Как би описала това преживяване? Как бих описала това преживяване? Неприятно. Доста неприятно. А за мен това е едно преживяване, което може би наопак и на почти всички хора, които познавам, защото аз имам адски много приятели от моя сезон и от сегашните сезони, които са след мен. Повечето хора все пак имат доста позитивни спомени. Моите единствени позитивни спомени са може би от приятелствата, които съм създала. Там нататък на мен със стъпването ми започва с предизвикателства. Остави ми физически дискомфорт и белези, които си носят в ден днешен, както и психически. И със сигурност към днешна дата знам, че там не ми е било мястото. Знам, че е имал урок, който е трябвало да науча и вярвам, че съм научила, но по никакъв начин не е моето. И тъй като се случи така, че да ме поканят и за друг сезон, и дори отнеми точно една секунда да кажа абсолютно не, защото не е моето. Наистина не е моето. А кои са най-големите белези, които носиш в себе си след участието ти? Физически или физически? Гледана ми все още се обажда при по-дълги часове на високи топлоща. Психически смея да кажа, че съм ги изчистила нещата, но не толкова самото преживяване в предаването толкова много ме е белязало, така да се каже, а по-скоро изолацията, която ми се може да преживея след дни. Тъй като аз се скарах и около 6 дни, затворена в една малка стая, без абсолютно никаква връзка с света, без телефон, без телевизия, без книга, сенче, гаски. Това беше. Това нещо, след това ми беше доста трудно да спя на тъмно, да спя на затворена врата. Все това лишава от свобода, тъй като аз съм много свободолюбив човек. Това имаше някакви дискомфорти, които си борех дълго време. А отборната игра там как ли се отрази? Никак, защото не е имало отборно битва. И може би аз се докарах до това състояние, именно защото не е имало отборна игра. Другото, което е, ние бяхме един сравнително тестов сезон, втори сезон. Игрите не бяха добре, съоръженията не бяха добре направени. Всъщност моята травма на крака дойде именно в това, че играта не беше тествана и съоръжението се счупи по време на играта и ми падна на крака. И някак си с племето за времето аз бях много кратка там. Сигурно не се напаснахме. Не съм го усетила като отбор. По-скоро след като излязохме от предаването с някакви хора, вече се сприятелихме. Но в самото предаване не съм го усетила като отборна игра, не съм ги усетила близки. Нищо не усетих. А планирано ли беше участието ти или пак беше някакъв вътрешен порив, който излезе наяве? То беше вътрешен порив, но не мой. То беше вътрешен порив на сестра ми, която в този момент мисля, че беше на 15 или на 16 и тя все пак е национален шампион и четвърта в света по акробатиката, здрава, тренирана матка. Тя е много за това предаване, поне тогава много беше и много искаше, но нямаше годините. И имаше голямото желание да ме запише и така ходеше по мен с анкетата 2 дни. Тук отговорим на този въпрос, за да те запиша и аз съм отговаряла супер хаотично. Или примерно как бихте реагирали, ако някъде ми не вземеш страната, аз ще ги убия. И тя пише, ще го убия. Тя ме записа, там нататък вече кастингите, както знаете, са на няколко кръга, има психотестове, има физически, плуване, муркане, бягане, планкове, такъв тип неща, там вече си бях сама. Но аз не очаквам, по проста причина, че това не е било нещо, което аз съм искала или за което съм се натискала да бъда там, просто се случи. А как премина подготовката? Имаше ли въобще такава или си разчитала на спорта ежедневия? То е много забавно, защото в момента вече, не знам, 7-ми сезон, може би е предаването, хората са създали лагери да се подготвят, минаваш, редиш пъзели, ходиш на психолог, тренираш 3-4 месеца. Моята тренировка беше 4 км на стадиона, така по слънчице на Припет, крошче, с умерен темпо. Отидох да плувам 2 пъти, един път не си направих труда да реша един пъзел. Никак не се приготвих, аз си представях, че отивам на зелено училище. Това беше в моята глава.
Това беше най-скъпото отделено училище, на което съм ходила. Да поговорим малко за спорта в неговата цялост. Какво ти е останало от него до този момент? Може би дисциплината и нуждата да имаш нужда от движение, да имаш нужда под някаква форма да си докараш тази доза допамин, който ти носи спорта. Аз към днешна дата, тъй като съм пенсионирана лекоатлетка, имам проблеми с коленете, като почти всеки човек, който се занимава по-усилено с спорт. Не мога да си позволя да тичам всеки ден. Ходя от време на време, но пък сега наблягам повече на йога. Опитвам различни видове тренировки. Гледам да имам всеки божи ден някакъв тип движение, защото просто имам нужда от него. И чисто физически да се поддържаш, тъй като за всички други неща, с които се занимавам, за мен и физиката и визията са важни. Но тази нужда наистина да изразходиш и той е момент, в който много те е мързяло да излезеш и да отидеш да потичаш или да отидеш да се разходиш. Но знаеш как ще се чувстваш след това. Ето за този момент си заслужава, защото отиваш, изкарваш всичко от себе си и този момент, в който си изморен и просто лягаш на тревата, гледаш небето и се чувстваш 30 кг по-лек и без никакви проблеми. Това нещо още имам нужда от него. Това, което правиш с Orienta Community, звучи нещо повече от проект. Звучи като кауза. Как се роди идеята? Orienta Community е най-любимото ми нещо, което се случва в момента и нещо, с което се занимавам от вече година и половина. Идеята се роди след като се прибрахме от Индия с моята партньорка Вероника на брега на Босфора. Бях отишла до Истанбул да я посрещнах по поредното нейно пътуване в Индия. И в този момент си говорихме, че всичко, което сме научили и всичко, което сме придърпали като практики за собствения си живот, искаме да го споделяме с хората. И там всъщност се роди идеята да започнем с ритуалите новолуние и пълнолуние, защото, както знаеш, най-вероятно индийците са по лунния календар, не по слънчевия. И всъщност практиките, които правихме за себе си и в Индия, бяха навързани с фазите на луната. И така всъщност започваш. Да попитам, много хора чуват за рейки, но не знаят какво всъщност е. Как да го обяснила ти на човек, който не се занимава с това и как се прояви интересът ти? Много ти благодаря за този въпрос, защото много хора не знаят какво е рейки. Аз самата се оказа, че съм изпитвала рейки върху себе си, но го разбрах много късно. И всъщност първият път, в който е практикувана рейки терапия върху мен, е било още в училище от моята прекрасна класна госпожа Радка Иванович, която е тук в публиката. И имало моменти, в които много ме е боляла глава, не съм се чувствала добре. Тя просто заставаше така зад мен и ме хващаше за главата. Тогава си казах, не знам тази жена какво прави, да че ми минава. Но пък никога не съм се интересувала, тогава не съм се сетила дори да я питам какво ми правите, госпожо, да се чувствам толкова добре. Малко по-късно вече, мисля, че при второто ми пътуване в Индия, когато водихме и груп с Orienta Community, започнах да се интересувам от такъв тип практики, след което реших, че искам да се сертифицирам именно в тази практика. Рейки е лечение чрез ръкополагане. За да практикуваш рейки, имаш нужда от инициация, от мастър, което ще рече следното. Във всеки един от нас има тази живителна сила. Рейки буквално се превежда живителна сила, силата, която се намира във всеки един от нас. Но не всеки може да я канализира, именно затова имаш нужда от мастър, който да те инициира, който да активира тази енергия, за да можеш ти да я излъчваш към хората. Лекува се през ръцете по определени точки на тялото, които са енергийни центрове. Мисля, че са около 27 с всички чакри, нещо 7 основни енергийни центъра. И за мен това е един life changer. Откакто се занимавам с рейки, моят живот се промени и хората, върху които съм практикувала рейки, имат, невероятни резултати на психическо ниво най-вече. Естествено, рейки лекува и физически, и психически, емоционални блокази и болки,
И за мен е нещо, което наистина може да се доближи до магия в 21 век. Това е нещо много древно. Идва от Япония. По принцип, оригинала идва от Индия, ако трябва да бъдем честни. Първият човек, който е използвал рейки, е бил Буда. След това преродения Буда започва да се търси всички краища на света. И всъщност Христос, в който ние европейци, не сме европейци, но кажем българите основно, са християни, вярваме, той също е лекувал чрез рейки. Сега искам да се върнем малко назад към театъра, понеже загаднахме тази тема и каза, че го успоредяваш с спорта и с взаимно свързани. Но искам да те питам, ти спомняш ли си за първото ти качване на сцена? Какво беше усещането тогава? Първото ми качване на сцена като актриса беше, мисля, че в 6-ти клас, като актриса. Аз съм била актриса, но да, мисля, там под формата на игра е било в 6-ти клас. Иначе, още като, може би, първи и втори клас, ходех на вокална школа, което е било интересно решение на моите родители. Вокална школа. И тогава някакси ми се получаваше повече пеенето. Сега докарвам някои български изпълнители от поп-фолка. Там. И тогава съм се качала на сцена, вече като актриса, или по-скоро под театрална форма, покрай един проект "Аз не пуша, а ти", който го водеше първата ми класа на Бисерка Петкова, т.е. втората. И искахме да разнообразим лекциите против тютюнопушенето и вкарахме малки скетчове. И така започнах с тези скетчове, след което се записах в детската трупа тук Харлекин в нашия театър, след това в Младежкия театър, започнах да играя с голямата трупа и така се зароди моята любов към театъра. Интересно ми е как се случи участието ти в All Inclusive? Как стигна до тази роля? Но през един кастинг. Всъщност, преди All Inclusive ме бяха викали на кастинг за един друг български сериал, където бях стигнала до... Аз разбрах, че съм стигнала всъщност до последния етап, чак когато снимах All Inclusive и ми казаха, че съм се колебали между мен и друга актриса, но тъй като ролята е била за малко по-зряла жена, са избрали нея. И всъщност те ми имаха данните от този кастинг и ми се обадиха, отидох на кастинг, след което вече минах го и така всъщност се случиха нещата. А на какво дължиш успехите си в тази сфера? На постоянен труд или на повече талант, или на двете едновременно? Ами, за мен талант е много субективно понятие. Естествено, аз за себе си вярвам, че всеки един човек, кой с каквото и да се занимава, трябва да бъде крайно нескромен към себе си, за да му се получават нещата. Аз вярвам в себе си и вярвам, че имам талант. Като някой друг човек може да не е така. Но за да се занимавам аз с нещо, трябва на първо място аз да вярвам в себе си. Така че смятам, че един добър микс от труд и талант, защото много често труда задминава таланта. Имам много такива примери. Но пък и без капка талант, с много труд пак тече било трудно. Така че вярвам, че трябва да се заложи и на двете. Тоест ти да откриеш нещо, в което си добър, нещо, което ти харесва и да се трудиш да го вкараш в така по-шлифована форма. А какво научава човек за себе си чрез ролите, в които влиза? Научаваш много неща. Мен, може би, това, което ме привлича в актьорското майсторство е именно възможността да излизаш извън себе си и да откриваш много неща, които си. Защото на мен би се случило по-скоро покрай театрални роли да откривам неща, които много ми харесват като начин на мислене, като линия на живот, като маниер, дори като фрази, които използваш. И това да преоткриваш нови неща е много ценно. Какво за теб е по-трудно, да бъдеш себе си или да влизаш в чужда роля? Аз смятам, че нямам проблем с това да бъда себе си. Аз не мисля, че мога да вирея по друг начин. Обикновено, ако дори да искам да прикрия емоция или мнение към нещо, това е изписано на челото ми. Обикновено съм себе си. Може би с времето и с работата си съм се научила да бъда по-тактична, защото като дете хич не бях. Тоест, ако нещо не ми харесва, остави, че лицето ми ще го изрази, но директно ще ти го кажа. Не ми харесва този подвиг. Не ти отива този подвиг. А с времето се научих, че
мнението, да имаш мнение е много хубаво нещо, не винаги е хубаво да го изразяваш, или че пък има много по-дипломатичен начин, по който можеш да го кажеш, и че в работата, с която се занимавам, не се налага да бъда дипломатична. Не да бъдеш фалшив, а да бъдеш дипломатичен, което са две различни неща. Така че да влизаш в роли много често е много предизвикателно, зависи от ролята, но и това ма е фото и густото на тази работа. А има ли роля, която да те разтърси? Не знаеш, че на този етап мисля, че не съм имала такава роля. Съвсем приясно миналата седмица получих предложение за такава роля. Някакси може би не съм готова с тази роля и я отказвам. Можем ли да знаем кое е било предложението? Не е за български проект. Ставаше въпрос за американско-турска продукция, късометражен филм. Много интересна история, много далечна от мен, но определено сметнах, че не съм готова за тази роля. И точно вчера я отказах. Има ли образ, в който ти винаги си искала да се въплатиш и защо? Мисля, че нямам конкретен образ, в който искам. По-скоро ми се иска да има повече образи, които да са ми по-предизвикателни. Понеже на този етап съм получавала предложения за роли, които някакси са били преценени много спрямо визията ми. И не са ми представлявали чак такъв труд и интерес. То искам нещо, което ми е далечно, искам нещо, за което да се разровя, искам нещо, за което да се наложи да направя много сериозно проучване, искам интерес в терминология, искам нещо много, много далечно от мен, което да ме предизвика като артист, което вярвам, че всеки един артист иска, за да ме не му е скучно. Тоест, това според теб пред самото предизвикателство отличава добрия актьор? Вярвам, че добрият актьор се отличава от това, може би публиката може да каже, отново е субективно какво е добър и какво е лош актьор, но публиката е най-добрият лакмус за това да покаже кой актьор е добър и кой не, и в това е дали публиката ти вярва и дали с ролята си си успял да предизвикваш някаква емоционална промяна, било то да разсмееш някой, било то да разплачеш, било то да го замислиш. Ти отивайки на театър, може да отидеш да подбереш пиеса, с която и да се разтовариш. Може да подбереш пиеса, с която искаш да се замислиш, но идеята е, когато си тръгнеш, да си постигнал именно това у човек. Да не е да му е било да ги е приспал ти и да си кажеш, за какво ги дадох 20 лева. Нали, за губено време, или да съм спал, да не съм разбрал нищо, или много е обидно за актьора да си вижда публиката, примерно, не е заинтересована, как се играе на телефона, как съзнанието му е навсякъде, но не е там, нали, към теб, защото ти се чувстваш сякаш не полага достатъчно усилия и е обидно някакси, което също е призив към зрителите, когато ходите на театър. Някакси на мен ми се иска да върнем този олдскул начин да ходиш на театър, да се облечеш и да го приемеш за наистина едно събитие, каквото е било векове назад, като празник. Защото ти отиваш там и някой седи пред теб и се гри до твоето емоционално състояние, и най-малкото, което можеш да направиш, е да си изключиш звука на телефона, защото се е случвало и хората, и просто да ще си двойма. И просто губиш, разконцентрираш актьора, вади го от състоянието, в което е влязъл, и после дори да замлъкнеш е светая. При сблъсъкът ти с подобни актове на неуважение страна на публиката, ти по какъв начин си подхождала? Често казвам, аз когато, понеже известно време не играя в театър, нямам това време, често казвам, в момента не го и усещам като нещо, което искам да правя в момента. Когато съм играла, съм била и по-млада и някакси не съм реагирала никак. По-скоро съм изчаквала да премине този момент или съм се опитвала да надговоря човека, но винаги ми е действало разконцентриращо. Сега, може би, ако ми се случи, ще се заиграя с този човек. Какво ти казаха, бързаш ли? Приятел ли беше? Нещо такова. Най-вероятно така бих реагирала. Кажи ми, как се случи прехода от актьорската сцена към Общинския съвет в Ботевград?
И всъщност, как се появи идеята да влезеш в местното управление? То всъщност идеята и прехода бяха именно покрай актьорското майсторство, защото когато ме поканиха в партията, мисля, че беше 2010 година, ако не се лъжа, те всъщност ме поканиха именно заради това, че съм актриса, защото искаха да имат различен тип хора с различни професии и за да им съдействам с воденето на събитията покрай промотирането на самата предизборна кампания. И всъщност така стана и моята функция основно беше да бъда водещ на кампанията, да ги подготвям, така и да веселят хората. И така стана прехода. Истината е, че аз бях за много кратко в Общинския съвет. Истината е, че не смятам, че там е моето място. Има много неща, които бих променила, но пък и нещата не стоят така, както хората си мислят. Те си мислят, че ти влизаш в Общинския съвет и ето сега ми хрумва, че тук искам да сложа балдахини, да звъня ало, така и така, да слагам балдахини. Не става така нещата. В Общинския съвет е една общност от хора, които могат да предлагат някакви идеи, но отново той като един цял организъм. Ти не взимаш едноличностно решения. Беше интересен опит за мен, но съм била много малка, защото го разберах. А имаш ли някакъв конкретен елемент, който да те е отблъснал изцяло от това поприще и от местното управление, конкретно в Ботевград? Мисля, че не. По-скоро не ми представлява интерес, тъй като знаете, че какъвто да било тип управление, дори да управляваш малък магазин, това включва адски много структура, включва адски много присъствие на едно място и така документация и бумащина. Така съм в по-свободна душа и на мен ми е хубаво да съм движение, обичам малко по-творчески тип професии и просто не е за мен. Наистина, аз съм човек на идеи. Аз пък да ти подам идеята, на мен им трябва хора, които да я свършат. Като заговорихме за идеи, усещате ли разлика между това да говориш и да действаш в контекста на работата си като общински съветник? Имало ли разминаване? Между това, което се е налагало да говори и това, което ми се налага да правя, ами ме питаш? Да. Или като цяло? И като цяло. Може би от това, което аз съм видяла, не, защото ние имахме много интересна предизборна кампания тогава. Бях с бюлетина номер 50 и кампанията ни беше свързана с това да имаме 50 добри дела. И абсолютно за 50 ги изпълнихме, което беше много красиво, защото построихме площадки, гладисвахме мостове, засаждахме градинки, засаждахме дървета. И цял такъв тип кампания и за мен са много по-стойностни от това да отпънеш едни кебабчета и кюфтета и да викнеш някоя поп-фолк звезда, която да събере хора и с това те да бъдат тикнати да гласуват за определената партия. А по-скоро през такъв тип дела ти можеш да видиш дали някой си държи на думата и дали въобще как разсъждава дадената партия и главата на дадената партия. Но в случая смятам, че ние наистина тогава ударихме в десетката, защото хората видяха, че нещата могат да отиват на хубаво и вярвам, че в този мандат и след това те продължават да се развиват към добре. А всъщност кой проект от кампанията е оставил най-смислен отпечатък от теб, който си реализирала? Мисля, че именно засаждането на градинки и на растения. Аз много харесвам и природата и се чувствам изключително свързана с нея. И много обичам да прекарвам време в природата и шансът да засадя нещо навън беше прекрасен, тъй като пък съм типа хора, които могат да убият и кактус в къщи. Нямам едно растение. В момента имам едно алоe вера, което се бори за живота си, но това е хубавото при него, че се полива 3 пъти в годината и живее. Че това да мога да се наслаждавам на растенията в природата ми доставя удоволствие, защото знам, че вкъщи няма как да стане. Колко често ти се отдава да отделяш време за дейности навън сред природата, когато си затрупана с странни ангажименти? Старая се да е максимално често, понеже това нещо ме зарежда и се забелязвам, имах и малко по-натоварени 2 седмици сега точно предходния период и се забелязах как един ден като не отида и като се насъберат вече 2-3, това нещо просто ми действа като спад енергията, не се чувствам добре, схванато ми е тялото
Хубавото е, че живеем на такова място, че до нас има много близо гора и се старая да отделям поне един час, ако мога всеки ден, ако не поне през ден, в който да прекарвам време там. Проактивен човек, ти най-вероятно си се сблъсквала и с термина бърнаут, т.е. прегарянето. Ти как се справяш с него? Че не си опит. Преди се справя чрез бягане. Тоест, повечето ми заминавания по държавите са били, може би, вследствие на бърнаут, който тогава не съм осъзнавала. До сега, връщайки се назад, знам, че някакси съм се бягала от проблемите и съм си мислила, че като ида някъде, те няма да ме преследват, обаче те остави, че те ще следват, а после се връщат и с тебе обратно. Ако не си ги решиш там, където трябва. И може би през игнори, през бягане преди. И то си е било един вид замитане под килима. Сега с всички практики и въобще с начина, по който се изградих като човек, именно покрай Илия, знам, че един проблем ли няма да изчезне от само себе си, ти не можеш да избягаш от него. И това да се докараш до бърнаут си е лично твоя отговорност. Тоест, научих се да не поемам повече ангажименти, отколкото мога, и да ценя най-вече себе си. Аз винаги съм се ценяла, когато съм зодия лъв и за мен моя комфорт винаги е било първо място. Но въпреки всичко, така с годините почвам да ставам все по-емпатична, особено и след Индия този период. Някакси станах таки много така. Важно ми е на другите да им е добре. Имаше период, в който започнах да поставям другите хора преди себе си, да се чудя как те се чувстват. Е имало периоди, в които съм работила против себе си, за да може на някой да е добре. И разбрах, че по този начин не съм полезна нито на човека, на който се опитвам да помогна, нито на себе си. И че най-добрият начин, в който ти да си плодотворен за себе си и за другите, е като се грижиш най-вече за себе. Така че с бърнаута трябва да се справяш, като си приоритизират нещата. Тоест, знам, че днес имам да направя много неща, но не го гледам на всяка цена. Тоест, ако смогна да спя те неща, супер. Ако не смогна да спя те, здраве да е и утре ден, тогава ще ги свърша. Естествено, има моменти, в които не можеш да оставиш нещо за утре, но колкото повече, не знам, трябва да се минава през лекота. Колкото повече се втелясваш и се притесняваш и си дава зор. Аз съм човек, който не обича да си дава зор. За мен времето не съществува. Аз закъснявам за абсолютно навсякъде. Естествено, в работен план се старая да не бъдат. Но за неща от сорта, примерно, говорила съм с приятели. Моите приятели знаят, че ако кажа 5 часа ще се видим, това е около 5 часа. Аз мога да дойда 5 без 15, мога да дойда и 5 и половина. Просто защото изникват непредвидени неща, не от уважение към хората. Просто съм такъв тип човек. И хората, които общуват по-често, не го знаят и не се сърдят. Хората, които се запознават първо с мен, в началото се сърдят, после свикли. Така че, да, по-чило. Загатахме темата за приоритизирането. При теб случвало ли се да искаш да правиш само едно нещо, изолирано от всичко останало? Да, това е също някакъв проблем, който съм имала, понеже пък като хвана нещо, някаква активност и много ми хареса, обикновено се изключвам, искам да правя само нея, обаче пък когато си подхванала още 3 дни време, ти не можеш да си позволиш да си изцяло съм в тая на активност и трябва да намираш желание за другите. Но в случая духовните практики бяха едно такова нещо, което след като започнах да се занимавам, стана един вид от едната крайност на един супер социален човек, който обича да е сред хора, обича да е при събития, да го снимат, такъв тип ти е работата. Аз стана на другата крайност. Аз не исках да се виждам с хора, аз исках да прекарвам време с себе си. Исках да се занимавам само с това, което после пък другото ти липсва и някакси е така. Удрях се в едната крайност, с другата, докато горе-долу се опитвам да намеря центъра. И то баланс, естествено, е нещо, което постоянно се търси. Няма как да си много стопсни. А как го намери този център, тази златна среда? С оглед на това, че ти си публична личност, си доста популярна в социалните мрежи, но същевременно искаш да имаш време за самата себе си. Честно казано, сега за социалните мрежи не знам колко съм популярна, защото аз много бягам от професията инфлуенсър. За мен това нещо някакси не ми доставя това удоволствие, като всичко друго, с което се занимавам.
И в общи линии, ако се съглася да кажем да работя с бранд или с нещо, което е свързано с социални мрежи, обикновено това е нещо, което аз наистина ползвам и ми харесва. Или пък ако е някакъв тип услуга, която наистина много ми харесва. Ето сега ми се случи едно партньорство с невероятен център за тайландски масажи. Нещо, което просто беше право на беседката с невероятни професионалисти и, както се казва, от сърце ще разкажа на хората, че това нещо върши работа, защото съм видяла ефект. Но не така предлагали сами, естествено имала и такива платформи, които се занимават с развитие на инфлуенсъри, да работим заедно. По-скоро за социалните мрежи ще трябва постоянство, а пък аз социалните мрежи са малко на приливи и отливи. Както има едно такова меме в Инстаграм, в момента, в който тръгнеш на път, ставаш страшен инфлуенсър. Почва се тук, закусвам, това правя. Но пък има моменти, в които аз съм 2 седмици много активна, после изведнъж изчезвам, просто защото не ми се занимава или нямам време. А пък социалните мрежи изискват постоянство. Така че там показвам неща, които наистина искам да покажа и когато искам да ги покажа. Личния си живот, бих казала, че много го излагам там. И пък и не е необходимо, според мен. А къде се намира границата между истинската Елена и Елена в социалните мрежи? Съществува ли тя или ти се опитваш изцяло да създадеш до също това, което си пред екрана? Мисля, че няма някаква разлика, която да е кой знае каква в социалните мрежи. По-скоро иска ми се там да показвам и много повече от духовната си страна и повече от тази по-смирената Елена. Но пък на този етап още не съм усетила, че искам да качвам повече, не съм усетила, че искам да разказвам повече на хората. Но пък абсолютно всяко едно нещо, което и качвам, е напълно истинско и със сигурност съм от хората, които споделят само перфектни, захаросани моменти и снимки. Естествено, имала съм и такъв период, в който покрай моделството съм качвала основно работни снимки, просто защото в тази професия твоя Инстаграм е портфолио. И сега при последното ми пътуване като модел през лятото, от агенцията ми казаха, знаеш какво, няма да е лошо малко да покачваш някакви снимки преди да дойдеш, защото когато човек ти отвори Инстаграм профила, ние не знаем ти какво си. Значи то там са лунни ритуали, моделски снимки, актьорски ангажименти, вече и подкаст да водя, неща от ежедневието, как язди коне и ти сега погледаш и човек си прави, но поправи живота си. И тогава ме помолиха да кача малко повече моделски, които да са закачени в профила, защото клиентите в чужбина, когато искат да наемат модел, основното, което правят, отварят Инстаграма и гледат да нямаш повече последователи, защото това е плюс за бранда, защото знаят, че ти ще си качиш стори след това. Така че тогава ми се налагало да качвам повече моделски. Разкажи малко повече за подкаста си, откъде се роди идеята? Подкаст ми, той се казва Time to Spot и е в актьорска тематика. Гостите са основно актьори, режисьори, хора пред и зад камера, както и на сцената. Идеята се роди през декември. Важно е да кажа, че подкастът ми е под шапката на Cast Film Forum, на платформа за развитие на актьори в балканските държави. И в случая шефа на платформата искаше да направим някакъв дигитален продукт, който да е под шапката на платформата. И така се роди идеята да имаме подкаст в тази тематика. И вече от 4-ти месец действаме. И на мен е много приятно. Мисля, наистина открих още нещо, което много ми харесва да правя. А всъщност това ли е твой най-любим проект, който до момента си реализирала, или е нещо друго и защо? Със сигурност не е един от любимите проекти, но най-любим проект мога да кажа, че е Оренда. При този етап. Но то постоянно се появяват нови неща, които ми стават все по-любими и по-любими. Би ли ми казала как изглежда за теб успех в 21 век? Това въпрос сега аз винаги го задавам на моите гости. Кажи ми твоята рецепта за успех и те си казват, кажа, че успех. Аз не знам дали съм достатъчно успешен. Аз винаги съм смятала, че успеха и до ден днешен успеха за мен е едно нещо. Да работиш работа, която не усещаш като работа и всеки ден ти е все едно, че не работиш.
изпитваш невероятно удовлетворение от всяко нещо, с което се занимаваш и не искам никога да стигам до момента, хора, и го пожелавам на всеки, който може да си го позволи, но не искам да стигам до момента, в който застава си и си казвам, пак някой делник и пак трябва да ида на работа, но ще издържа и тая седмица. Ако трябва да търпите нещо, по-добре не се занимавайте с нея. А в този ред на мисли пробвала как изглежда от другата страна и всъщност какво би препоръчала на хората, които се страхуват от провала, които са немалка част от обществото днес? Знаеш ли, според мен провал не съществува. Според мен съществуват уроци. Защото всяко едно нещо, което не ти се е получило, те е научило нещо друго или пък те е тласнало в друга посока. Единственото нещо, което може би мога да приема за провал е това да нямаш смелостта да опиташ нещо, да нямаш смелостта да направиш нещо в живота си и да минат години да си кажеш, що не го направих, що не бях малко по-смел. Тоест, за мен страха е най-големият провал, който може да съществува у човека и всъщност единственото нещо, което ти сам не можеш да предизвикаш в живота си като провал. Всичко друго са уроци. Добре, как се преодолява този страх? Защото при някой той надмогва душевната сила, така да се каже. Може би като не взимаш нищо чак толкова на сериозно. Когато гледаш на живота като винаги когато ви предстои нещо, което е много важно, което е така по-сериозно, или пък да изляза пред публика, или пък скоро ми се случи да водя презентация на семинар с бизнесмени на място, на което въобще не бях подготвила и ми се наложи от днеска за утре да пристигна. Презентацията ми така и не изтрисе в последния момент. Аз отивам без презентация пред едни хора и така заставам сега какво да правя. Истината е, че в този момент си помисляш, кое е най-страшното нещо, което може да стане? Някой ще ме гръмне ли? Не. Ще се разболея ли? Не. Нещо чисто крайно ще стане ли? Нищо няма да стане. Дори да се провали, дори да не кажеш цялата информация, да запетлеш, да се притесниш, това са нормални човешки реакции. Естествено, че не на всеки му е въобще вся енергията и му се отдава да говори пред хора. Не е нужно. Или за това хората сме различни. Но точно вчера имах такъв разговор с приятелка, която ми каза, знаеш, че имаш това качество да си казваш нещата, каквито са, да си поставиш личните граници, което и аз искам да имам. Аз съм една такава 7 година хората, викам, знаеш, ние сме много различни, и пък ти имаш качества, които аз нямам. И също ти се възхищавам. Това да си толкова емпатичен, това пак да си толкова предразполагащ към хората през един нежен начин, нещо на което аз се уча. Така че ние сме различни. Важното е всеки един човек да намери това, в което е силен и да натисне там, а не да се опитваш да ставаш нещо, което не си, за да работиш работа, която смяташ, че много ти хареса. Това, което е за теб, то си е. Но това, което не е, то те подминава или кратко каза, го пие. Заговорихме за смирението и емпатията. При теб кога се отключиха тези две емоции? Аз съм била много емпатична още от дете, но основно към животните. Тоест, моята първа любов и това да поставям други живи същества пред себе си е започнало през животните. Малко по-късно вече винаги се пречупи и това да се науча да виждам хората не като хора, като души и някак си там научих концепцията за това колективно съзнание. И това, че ако аз не се погрижа и ти да си добре, това означава, че и аз няма да съм добре, защото ние сме едно свързване. Тоест, колкото повече се стараем да правим така, че с каквото можем да принесем към доброто на ближия, на човечеството, на планетата, толкова по-добре ще се чувстваме и ние. Тогава се преоткрих това нещо, не че не съм била добър човек, по-скоро не съм била емпатичен човек и не съм била човек, който е правил чак толкова много крачки към това да допринася за благосъстоянието на обществото. Значи, приносът за теб има най-важно значение при личността и смисъл, който остава след себе си. Това е смисъл на живота. В крайна сметка, както се казва, няма да те погребват с парите, които си изкарал, или пък името, което си изградил, или добрата работа, която си свършил, да кажа, направил съм в някаква фирма
рекорден приход. Хората ще запомнят с отношението, това, което си направил, и истината е, че ако някой ме разпознава или не помни или оставя следа след себе си, със сигурност искам да е с това, че съм допринесла за нещо, хората да стават все по-осъзнати. Това е мисията на Оренда, както се казва, да направим съзнатостта модерна отново. Защото специално не само в България, но някакси ние хората в Европа, през това модернизиране сме стигнали до там, че ние въобще нямаме абсолютно никаква връзка с душата, нямаме връзка дори с тялото си и живеем на един автопилот и виждаме повече материалната част от живота. Докато Индия ми показа това, че ако душата не е окей, че няма как да си окей материално. И това естествено, че няма как да живееш само в духовното. Тоест, ние не сме монаси, които могат да си позволят 24/7 да медитират в Хималаите. Не сме обаче и те роботи, които трябва да са 24/7 на работа, без никаква връзка с духа, без никаква връзка с хората, които са около тях. А това пак може да направиш да си вкараш от духовното в материалното и да намериш как те взаимодействат. Затова, както се казва, сутрин нищо не се пречи да отделиш 10 минути за себе си. Да медитираш. Да, в началото е трудно, не казвам, че е лесно, но първо разбери какво е медитация. Медитацията е да фокусираш съзнанието си само с едно нещо. Медитация е когато мисля, да кажем, за един изпит. Аз пак медитирам върху този изпит. Идеята е да избереш правилното нещо, върху което да медитираш. Може да е дъха, дихателните практики. Това, че хората ние дишаме с едни 40% от капацитета си. Когато започнах да практикувам дихателни практики, аз открих, че какви дробове имам и колко повече въздух може да влезе и как всъщност начинът, по който дишаш, влияе върху това как се чувстваш. Така че нищо не ти пречи да отделиш 10 минути на ден, да помислиш къде съм, кой съм и да си помислиш позитивно колко хубав ден ми предстои. Не струва нищо, но ти дава много. Вместо да станеш на юрус и да започнеш на работа, днеска трябва да направя това. Има ли според теб закономерност в годините между осъзнатостта или всъщност тя идва с житейски опит, който трупаме по пътя си? Аз вярвам, че идва с житейски опит, защото може да звучи нескромно, но е факт, защото общувам с много хора. Аз съм виждала хора и на 60, които нямат толкова осъзнатост, просто защото не са напускали зоната си на комфорт. Тоест, осъзнатостта се развива, когато ти работиш за нея и когато създаваш предпоставки тя да се развие. Когато не виждаш по-далече от носа си и особено поколенията, които са хванали комунизма, да кажеш. Това са хора, които много трудно можеш да промениш техния мироглед и начина, по който мислят. И те седят някакси като поне скапаци и подобен тип практики много трудно се възприемат от такива хора. Докато хубавото при нас, по-младите, е, че ние имаме цялата свобода на света и целият ресурс, дори в интернет, да се търсим варианти, в които да се обогатяваме, да се ограмотяваме за това какво сме ние и как можем да се чувстваме по-добре. Така че трябва да кажа, че пък аз за моите 26 години съм много по-осъзнат от много хора, които са на 60, именно защото съм натрупала този опит и защото съм работила по това нещо. То е като мускула. Интуицията ти е като мускула, тя се тренира. Как се канализира този вид свобода, която имаме днес в правилна посока, която да ни носи ползи? Вярвам, че се канализира правилно, когато първо имаш цел и тя е ясна. Второ, когато искаш да знаеш повече за себе си, когато си по-любопитен към света и когато не се задоволяваш с минимума, който ти предлага живота, защото ние тук дори това, което наричаме минимум, за някакви хора е мечта. И съм виждала такива хора. Така че когато имаш цели, не казвам, че всички трябва да са и максималисти, разбира се, и че пък максимализма в някакви степени дори не е най-здравословното нещо, което човек може да си причини на себе си, но здравословният максимализъм, в който ти не искаш всичко на макс и отдаваш всичко от себе си на макс, за да направиш нещо, колкото ти стигат силите. И тогава се чувстваш удовлетворен. Дори да стане, дори да не стане, ти знаеш, че си дал всичко от себе си, пък всичко вече, ако е за теб, както казва, ще дойде. Не? Продължавам. За финал, какъв съвет би дала на младите хора, които те гледат в момента?
Какъв съвет бих дала? Сигурност бих дала съвет да бъдат себе си, да преследват мечтите си, да бъдат любопитни и да бъдат осъзнати и да знаят, че отвъд това, което виждаме, има един много, много по-красив свят, който, повярвайте ми, ако откриете, всичко те ви шест. Няколко въпроса за блиц интервю. План или импровизация? Импровизация. Сцена или камера? Вече камера. Рано ставане или късни вечери? Късни вече. Комфорт или предизвикателство? Предизвикателство. И последно, самостоятелност или работа в екип? Сега е такъв въпрос. По принцип, обичам да съм самостоятелна и, както казах, обичам всичко да минава през моите ръце, дори когато имам екип от хора, които се грижат за всичко. Но ще кажа работа в екип, защото ние не можем да съществуваме сами. Каквато и професия, и в живота, ние сме създадени да се свързваме, да общуваме и да творим заедно. И, както знаете, една птица пролет не прави, така че давайте шанс на хората около себе си и работете заедно. Елена, много ти благодаря за този откровен разговор. Днес не просто поговорихме за кариера, а за избори, за търсене и за това как човек се изгражда в движение. Това, което остава за нас, е, че няма един път. Има много и е напълно нормално да ги извървиш всичките, докато намериш своя собствен. Благодарим на всички, които бяха с нас на живо. Благодарим на хората зад екраните, независимо от къде ни гледате, къщи, офиса или докато сте в крачка. Ако ви е харесал този епизод, споделете го, последвайте ни в социалните мрежи и споделете подкаста Младежка му работа за още вдъхновяващи срещи. Не забравяйте да последвате и Елена и да се абонирате за нейния подкаст. До следващия път!